Добре дошли на откриването на изложбата на господин Георги Герджиков. Радвам се, че имам възможността да я открия. Радвам се най-вече за това, защото той е жител на Черноморец. Това е, доколкото разбрахме, първата изява в Черноморец. Се надяваме, че няма да бъде последната. Роден е тук, да. Вълнувам се. Това показва, че и ние даваме нещо на света. Черноморец. Да се готви бат Станчо. На господин Герджиков е на голяма благодаря. Делчо отзад. Заповядайте, това е. Аз съм казвам, толкова ще не го казах. Уважаеми гости, намираме се в атмосферата на една лирико-експресивна живописна изложба. В началото на 90-те години на миналия век един млад художник заемаше достойно своето място между художниците със своите впечатляващи, великолепни акварели. Той беше поздравяван не само от обикновените ценители, но и от хора и колеги от художествения свят. Стотици негови произведения тръгнаха по света и у нас. Няколко български интелектуалци желаяха да притежават картина от този художник, чието име стана известно – Георги Герджиков. Той не търсеше популярност, както други, които виждаха своя напредък само в известността. Той работеше, твореше. По-късно в разговор с него споделяше. Това бяха работи, свързани с моята необходимост да работя и то в различни направления. Учебните години на Георги започват с отдаване всецяло на овладяване пластическите форми на изобразителното изкуство. Овладява скулптурната пластика в образи и композиции и проекти, а в малката скулптурна форма достига до монументални образи, готови да се превърнат в изразителни паметници, което показва творческа значимост и талант на художник. Георги Герджиков отдавна извършваше сложни неща и неговият вървеж към възхода не беше лесен, защото се движеше не по асфалта, а по стръмните пътеки в трудовото си ежедневие. Много ги търсих акварелите, казва Георги Герджиков, и исках да се добера до моето, да не приличам на никого от моите колеги, а също и на тези художници, наречени акварелисти. И той създава оригинални акварелни картини, в които влага много емоции. Това са картини, които се изграждат със силно чувство и разбиране на естетическите принципи, въпреки понякога и случайността. Той желае това, което прави, да е неповторимо. И тогава става истински оригинал. Ако ти си убеден, казва Георги, в това, което правиш. При него няма случайност. В упоритостта да търси нови изравни средства. И има постоянен стремеж към неизвестното, а не към известното. И с това
иска да докаже неизвестното не с самопожелание, а с постоянство и работа. Работи без ателие, защото появилата се нова идея и изразна форма на сюжета трябва да се прави веднага. Трябва да се прави на масата до леглото или намиращ се сред природата. Тя, природата с нейното богатство, го привлича и с причудливите си форми в дървета, камъни, железни предмети, които много хора гледат, но художника е този, който ги приоткрива, за да им даде нов живот в изкуството и с умението и таланта да ги превърне в нещо значимо, нещо неповторимо и в оригинал. Все ми се ще каже Георги, от неповторимостта да създавам уникат. И продължава. Няма по-нещастни хора от тези, дето създават изкуство. Едно е да искаш да го родиш, а друго е да се роди. Жената ражда през години, докато художника има родилни мъки всеки ден. Разбира се, ако работи. Георги Гиржиков запомни не само думите на своя учител, професор Васил Стоилов, но и примера му на всекидневния творчески път, продължил до края на живота му. Животът изисква от художника да работи разни неща. Разбира се, за храната, за своята и на семейството. А другото, което твори, е за задоволяване на собственото си аз. Защото именно то остава в галериите и в частните колекции. Душата на художника не умира, а остава с малките картини и пластики, които хората са харесали, купили, за да запълнят необходимостта си от допира с истинското изкуство, с оригинала, запазил духа на всеки художник. Там, където има картина на Георги, сигурен съм, че собствениците не могат да се разделят от тях, било от нас, било у нас или в много страни, в които присъства творчеството му. Трудно може да вкараме живописните търсения на нашия художник в канонизираните стилови, известни в изкуствоведческа наука. Можем да кажем определено, че тук се срещаме с една лирико-експресивна система в живописните разнообразни търсения, акварели, живописни композиции, някои с образи, подчертаваше знаковото изграждане на темата или свободно разлятата цветна съпоставка, обединена в по-топли или по-студени гами, създаващи впечатление на дълбока перспективност и експресивност, с което картината добива завършен вид, защото Георги Гиржиков има умението да спре на определеното от него чувство и място. Затова акварелите добиват една съвременна изразителност, изградена сякаш на един дъх. Разлятата в по-лирични или по-драматични, свободно движещи се живописна маска подчертава една душевна, вътрешна, емоционална борба на художника и подчертава типичната за него стилова изразителност, от което картините, акварели се превръщат в неповторими оригинали. Ето в това се крие магията Георги да бъде възприеман, харесван от любителите на живописта. Можем да бъдем уверени, че творчеството на художника ще продължи с достоинство да запълва свободните пространства на изобразителното ни изкуство. Кой е Георги Гиржиков? Неговата човешка уравновесеност не му пречи да не бъде пасивен творец, а винаги търси себе си в изкуството и между другите свои колеги да бъде
толерантен и верен ценител. Въпреки да живее в София в миналите години, той винаги мисли и прави предложения с проекти за родното си село Черноморец. Емблемата на селото защитава пред Държавната комисия за приложна графика. В техникум по каменообработване се среща с големи майстори и излиза напълно подготвен специалист. Мечтата му да учи висше образование минава при София, но се реализира във Велико Търново. Там му харесва, защото попада в забележителната атмосфера на Старопрестолния град и голямата педагогическа среда на неговия учител, големия български художник, професор Васил Стоилов. А цялото учение завършва с една оригинална дипломна работа, оценена с отличие. Скромен, пестелив над излишни думи, но в разговор е склонен винаги да употреби някоя народна мъдрост, казана от творци и предшестващи поколения. Даже и тази изложба той с много уговорки реши да направи. Заслужаваше отдавна да бъде виден от своите колеги и съседени, приятели, роднини, но в това, което е създал, и остава своя творчески подпис. Ето го Георги Герджиков пред нас със своята лирично-експресивна, впечатляваща живопис. Нека му пожелаем нови срещи и изложби с тези, които обичат неговото творчество и искренността му на неговото човешко поведение. На добър творчески път му казваме ние присъстващите. Кмета на Черноморец, господин Добрев, за дадената възможност да ползвам този салон, да направя тази изложба. Да благодаря за помощта, за добрите думи на Неделчо Нанев. Благодаря на всичките тия хора, които сте тук. И от тук нататък вие имате дума. Аз каквото мождах казах. Да си жив и здрав. Моя роднина и съученик и набор. И да помня как рисуваше още у вас на масата пред майките. И като дойдохме да учим, ти все рисуваше. Еми той беше. Продължавай да рисуваш, да си жив и здрав. Каквото можах. Каквото и он да каже, съм казал в тетрадка. Втори съм. Най-голям дял имат за изграждане на тази сграда, за да може да се наслаждаваме на хубавите картини. Благодаря на тях. Труд е било. Аз мисля, че някой друг ги беше, пък ти карти. Ако можем да не разширил самилието, ние знаем. А что-то в дереве на ужасно. Черноморец бъде не представя така да прави нещо за селото. Да ги поставят малко на места на хладно и чистата изложба, и работа си. Стана ми хладно, излязах навънка и идвам сега да разгледам. Можете да работиш много. Това е едно добро начало само. Айде, че Да я направим. това